Здравейте, аз съм Антония. Днес съм в Кюстендил и се обръщам към вас по повод на обещанието, което ви дадох за темата работни места. В предишния мандат работих за правата на пациентите, правата на жените, правата на децата, а за следващия мандат ви обещах, че ще фокусирам своите усилия върху работните места, правата на българските работници и студенти в чужбина. По националната телевизия започна много оживена дискусия за това колко много семейства изпращат децата и близките си в чужбина. Колко много хора искат да намерят работа навън, защото не могат да намерят своето препитание в България. Виждам, че има и политически партии, които веднага след отварянето на това предложение от моя страна, веднага си го присвоиха и започнаха широко да го популяризират, защото имат медии, чрез които могат да го направят. Помислете само обаче, правили ли са някога нещо в Европарламента? Някой познава ли ги? Познават ли някого, който може да ги последва? Аз знам как да го направя. Знам как да защитя правата на българските работници и студенти в целия Европейски съюз. Това може да стане единствено и само, ако се работи в посока европейско законодателство, на солидарност и отваряне на работни места, преди всичко за граждани на Европейския съюз, а след това държавите членки, които са тъй щедри да отварят пазарите си на труда за работници от бившите си колонии, евентуално да предложат на такива емигранти работни места, ако няма никой, който от страна членка да е поискал да ги заеме. Това е първото ми предложение. Мога да го защитя и ще го защитя. В следващото видео ще ви кажа и за свои други идеи и предложения, които мога да реализирам. Благодаря.